Всички, аз му днеска играем Shadow и от някъде, кажем, тъй дена не съм снимал, но айде, все пак се завръщам от тъй ден. Колко време ще е клипът, но сигурно ще е 14-13 минути, защото искам да дам 400, това е повече от така, да кажем 24 900, стига, това не го знам число. Аз съм все пак още 4-ти клас. Искам да омагиосам това оръжие. За първи път снимам клип на тази игра. Аз играта го играя към 1 година и половина, но не съм снимал, защото тогава нямах YouTube канал. Когато снимах на играта, той водих. Дори няма смисъл да играя, защото победих салта. Първо очаквах играта до край. Искам да взема оръжието на Титан. Затова. Сега трябва да победя Май. Видите. Дори когато минах, да кажа, когато минах, ми излезна историята. Това ми пише финал, свърши, така нататък. Искам просто да взема абсолютно всичко оръжия. Съм ги взел, само че има едни нови оръжия. Не знам дали го тази версия. Тази е старата версия, не най-старата де. Някъде старичка си еде.
Хайде още няколко пъти да ми се панят от онези сини кристави. Защото искам възможно най-бързо да взема сини кристави, да се кажат, като черни дупки са, е така на кристал с платена златулка. Ако тук чувате звуци, тези звуци са от папагала ми. В момента пее. Съвсем се пак ненужни неща. Аз съм купил зелена кутийка, да, това знам. Това е май беше за меч. Не, мечът беше по-различно. Беше за магия. Но аз съм взела всички. Вече няма смисъл да играя общо взето играта, много казвам. Тук не знам, защо ми взема толкова демидж. Майче, защото ги победих себе 15 пъти съм побеждал тези. Толкова пъти победих, че не знам. Хора, играта ми изфърли. Не знам, защо с така стана. Но отново да влезнам. Виждате, изтеглил съм 5-10 нови игри, защото искам да започна възможно най-много поредици. Ще направя набързо така. Ще победя предпоследния, онзи с брадата звия. Аз го наричам с брадата, защото не съм му получал името. Добре. Първо си вземам най-нужните неща. Вижте, имам абсолютно всички мечове, всички. Ето този е диагнозите. Аз ще започна с най-добрият, който ви казвам. Искам да видя нещо. Аз ще... Чакай! Значи, казва, че го подсила възможност много пъти. Това лъже да видим. Хора, искам
Какво искам да ви кажа с май? Май е този. Видите кое е май. Идва Титан. След когато победи Титана, ще имам неговите оръжия, защото аз го победих вече Титан. Само това май. Изключително впечатлението взимам. Няма само да се игра срещу нея. Затова, айде. Изключително бърза игра ще играем. Да го победя за 4 минути те са. Не бил стъпвам червеното. Слаб. Само ела. Мога да се убиеш шурикени с празна цепка. На маповете ми сменят с оръжия. Първия мап си с оръжието, който избереш. Ама да ви мапа. Смениме майче. Да, майче ми с долу. Също това. Аз мисля. Чао. Предлагайте ми в коментарите игри. Чао. Всяко става по-трудно. На мен не ми сменя жам. Не знам защо. Преди ми сменя с оръжие. Защото съм избрал прекалено силно оръжие. Жалко. Значи без давай. Да, емология. Не го убих много бързо. Обърках ме. Не я убих твърде бързо, защото да кажем, че в Бонко нещо като Ивикси, който му лекува и аз имам такава бойня, но не е напълно същата. Имаме едни също оръжия. Всички този ме победи. Точно време, защото без това, ако да ви кажа, ако исках много да го победя, нямаше да опитам да взема това оръжие. Директно щях да се взема това оръжие и от всичките двата и удара да се убия. Общо взето не ми се занимава с него. Да. Хора, това беше всичко за клипа. Надявам се да ви хареса и чао!